Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и това е поредната ни среща в училището за родители на сайта dečko.bg. Днес ще ви разкажа малко по-подробно за едно от най-честите заболявания в детската възраст. Това е заболяването на ухото, така наречения отит. И така, ухото условно се разделя на три анатомично обособени части. Външно ухо, което включва ушната мида и външния слухов проход. Средно ухо, в чийто състав влиза тъпънчевата мембрана, тъпънчето, Евстахиевата тръба, която съединява вътрешното ухо с носоглътката и същинския слухов орган. И третата структура е вътрешното ухо. На практика това е органа на равновесието, представен от вестибуларния апарат. Средното ухо е кухо пространство между тъпънчевата мембрана и вътрешното ухо. С него комуникира Евстахиевата тръба, която позволява поддържане на нормално атмосферно налягане в ушната кухина и нормалното трептене на тъпънчевата мембрана, за да може да чуваме. Средният отит е заболяване, което протича с възпалителни промени в средното ухо. Изразява се с отук, зачервяване, понякога се образува гноеродна материя, има болка, както и нарушения в слуха. Също така, при среден отит, със значително отделяне на секрет, Евстахиевата тръба позволява на този секрет да бъде дрениран през носната кухина и да бъде изведен от тялото. Среща се изключително често сред деца и при сезонни простудни заболявания. Обикновено предаването става по въздушно-капков път. Много често средният отит е усложнение на хремата. Нека повторя. Възпалението на средното ухо, среден отит, представлява инфекциозно възпаление на средното ухо. Подразделя се според естеството на възпалението на два вида – катарален среден отит и гноен среден отит, а според начина на протичане на остър среден отит има и така наречения хроничен среден отит. Искам да спомена няколко важни неща за острия катарален отит. Причини за този отит. Предизвиква се най-често от запушване на Евстахиевата тръба, която, както споменах, съединява средното ухо с кухината на носоглътката и чиято задача е да изравнява атмосферното налягане с въздушното налягане в ухото, както и да позволява отвеждането на секретираните течности от вътрешното ухо в носоглътката. Изравняването на налягането става при преглъщане и прозяване, тъй като тогава тази тръба се отваря. При запушване на тръбата, въздухът във вътрешното ухо се резорбира, частично от капилярите на лигавицата и въздушното налягане в ухото намалява, вследствие на което кръвоносните съдове се преизпълват с кръв и започва да се отделя течност, наречена ексудат. А също така, под натиска на атмосферното налягане, тъпънчето хлътва навътре, поради което слуха силно намалява. Заради това, че тъпънчевата мембрана не може да трепти под въздействието на звуковите вълни. Причините, водещи до запушване на Евстахиевата тръба, са много. Хрема, възпаление, разрастване на третата сливица, алергично възпаление и отук на лигавицата на носа и носоглътката, травма, тумори и много други. Клинично, как се проявява този отит? Обикновено пациентите се оплакват от намаление на слуха. Имат шум в ухото, понякога пукане и чувство за пълнота. Общото състояние обаче е добро и липсва болка. При засягане по съседство на вътрешното ухо може да се появи световъртеж и залитане, гадене, повръщане. Лечението на това състояние обикновено включва приложението на носни капки с съдосвиващ и противооточен ефект. Понякога физиотерапевтични процедури, понякога даваме противоалергични таблетки, с които да намалим отока на лигавицата на Евстахиевата тръба. Използваме и нестероидни противовъзпалителни средства. Прилагаме и витамини. При продължително неповлияване от посоченото лечение може да се направи терапевтична парацентеза, т.е. пробиване на тъпънчето с лечебна цел. А целта е да се улесни изтичането на този възпалителен ексудат, който се е събрал в средното ухо.
Другото заболяване, което е най-честото в детската възраст, това е острия гноен среден отит. Това е възпаление на средното ухо. Дължи се на попадането по Евстахиевата тръба понякога и развитието в средното ухо на болестотворни микроби, водещи до образуването на гноен ексудат в ухото. Най-честите причинители на това заболяване са бактериите. Според данни на българските ушинос-гърло лекари, доказани със съответните изследвания на този ексудат, най-често причинител е стрептококус пневмония, така наречения пневмокок, в 47-48%. На второ място, причинител на острия гноен отит е Haemophilus influenzae. Има и други причинители. Не случайно споменавам тези двата, защото към края на лекцията ще обясня каква е възможността за профилактиране на тези заболявания на ушичките. Тези микроби попадат най-често по съседство чрез Евстахиевата тръба при заболяване на носоглътката, каквито са назофарингитът, възпалението и увеличението на третата сливица, при алергично възпаление на лигавицата на тръбата, при травми, понякога при използването на носни тампонари. Това са едни тампончета, които се поставят в ноздрите на детето при кръвотечение от носа. Понякога при смъркане на вода, къпане, плуване и още много други причини могат да доведат до това нахлуване на микробите от носоглътката в средното ухо. Друг път за попадането на тези микроби в средното ухо е и през външния слухов проход, при травма с травматична перфорация на тъпанчето. Как се изявява заболяването? Обикновено заболяването започва остро, с силни болки в ухото, които се усилват през нощта и имат пулсиращ характер. Към тези болки се прибавя висока температура, около и над 39 градуса, постоянна през час-два. По-големите деца могат да кажат, че имат шум или пукане в ушенцето. Значително се намалява слуха в засегнатото ухо. Понякога има отпадналост, главоболие, безапетитие. Това, което ние може да направим, за да се ориентираме, е, че при натиск в областта на ухото или на ушния израстък непосредствено пред ушния канал, той се нарича трагус, децата обикновено изпитват осезаема болка и изпищяват от болка. Какво всъщност се случва? Вследствие на усилената секреция на гноен ексудат в кухината на средното ухо и повишеното налягане, понякога се стига до спонтанен пробив на тъпанчевата мембрана на втория-третия ден. Ако това се случи, обикновено болките рязко намаляват, но от ушния канал започва да изтича кървенисто-гнойна материя, която следващите дни става чисто гнойна. Температурата може и да спадне. Общото състояние понякога се подобрява, но слухът остава трайно намален. При засягане по съседство и на вътрешното ухо, т.е. на вестибуларния апарат, може да се появи световъртеж, залитане, гадене, повръщане. При кърмачетата обаче има малко особености. При тях обикновено началото е с отпадналост, безапетитие, запушен нос, висока температура, а по-късно децата стават неспокойни, започват да проплакват по време на сън, събуждат се с писък от сън или изпищяват внезапно. По време на хранене, след няколко глътки, внезапно изпускат гърдата или биберона и започват да плачат много силно и интензивно. Много често има и появата на повръщане, на повече газове в коремчето, по-чести и по-редки изхождания, и това са реакции на организма към заболяването. При натиск върху израстъка пред ушния канал, кърмачето обикновено реагира с пронизителен писък. Ако се случи пробив на мембраната, майките обикновено забелязват изтичането на гнойния секрет. Децата се успокояват и общото състояние се подобрява, но това не значи, че процесът е преминал. Как поставяме диагнозата? Разбира се, задължително след разпит на пациента за естеството на оплакванията. Трябва да бъде направен и преглед. Прегледа на ухото се нарича отоскопия. Това е директно наблюдение на тъпанчевата мембрана.
При заболяването обикновено се вижда зачервяване и изпъкване на тъпанчето навън, така нареченото бомбиране, а при пробив може лекаря да види дефекта в мембраната с изтичането на секрет от този дефект. При провеждането на стандартни кръвни изследвания се установяват високи стойности на левкоцитите, това са белите кръвни телца, и ускоряване на скоростта на отаяване на еритроцитите. Искам да спомена и няколко думи за някои особени форми на острия среден отит. На първо място това е острия среден отит при грип. Той протича много остро с силни болки в двете уши, с много високи температури, до 39-40 градуса. Почти винаги има хрема, главоболие, болки в крайниците, отпадналост. Характерно за него е, че вирусът достига до ухото по кръвен път и че протича с образуването на малки мехурчета в ушния канал, изпълнени с кървенисто съдържимо. Обикновено, след втория-третия ден, грипният отит преминава в гноен отит. Следващ по-специфичен тип отит, това е отита при скарлатина. В миналото е бил по-честно, сега се среща много рядко, поради значително по-енергичното лечение на скарлатината с използването на антибиотици. Характерни за скарлатинозния отит са значителните поражения, които се нанасят на средното ухо с тенденция за преминаване към хроничен отит. И пак да кажа, за щастие, днес се среща изключително рядко заради бързото лечение на скарлатината. Такъв тип отит на средното ухо може да се появи и при морбили. Но всички знаем, че морбили отдавна няма в България, благодарение на включването на комбинираната ваксина срещу морбили, паротит и рубеола в задължителния имунизационен календар на нашата страна. А това е от около 15-20 и повече години. Има един отит, който се нарича мукозен отит. Той се причинява от пневмококи, но се среща при възрастни пациенти, над 45 годишна възраст, и протича по-леко и по-бавно. Започва с слаби, изразени болки, леко повишена температура, силно намален слух, шум в ушите и чувство за пълнота в ухото. Както понякога има и оскъдно гноетечение. Болките изчезват. Особеното е, че той при възрастните може да се усложни с менингит, т.е. възпаление на мозъчните обвивки. Един още по-специфичен отит, който се среща при значителни колебания в атмосферното налягане, при парашутни скокове, полети с самолети, алпинизъм и други, се нарича аероотит. Възниква поради това, че Евстахиевата тръба не функционира достатъчно добре и има промяна в атмосферното налягане в вътрешното ухо и средното ухо. Появява се силна болка в ушите, намаление на слуха и чувство за пълнота. Лекува се обикновено с носни капки и евентуално антибиотици при данни за преминаване в гноен отит. Подобно нещо се случва и при хора, които се гмуркат, спортуват скокове във вода, подводни спортове, при водолази. Той пък се нарича мареотит. Вследствие на повишеното налягане се получава перфорация, т.е. пробив на тъпанчевата мембрана и нахлуване на вода и микроби в средното ухо, водещи до неговото възпаление. Изявява се с много силна болка в засегнатото ухо, която постепенно намалява, но не изчезва. Ако се стигне до гноен отит, болката отново се усилва и пациента повишава температура. Това бяха някои особени форми, които за радост не се срещат толкова често при децата. Какво бих могъл да кажа по отношение на лечението на острия среден отит? Основните препоръки са: на първо място и най-важното е да бъде правилно поставена диагнозата на заболяването. На второ място използваме антимикробно лечение. То може да бъде в два варианта – незабавно или отложено до 48-72 часа.
Използваме симптоматични средства срещу болката, каквото е парацетамоловия препарат Панадол. Използваме симптоматични средства срещу хремата, срещу високата температура. Нещо, което е особено важно, е да се преоцени диагнозата и назначеното лечение при липса на повлияване от антимикробната начална терапия. Нещо, което е още по-важно, е това, че имаме възможности за превенция на развитието на остър отит чрез намаляване на рисковите фактори. Споменах преди малко. Болката е основен симптом при заболяването остър среден отит. В терапията на болковия синдром обикновено педиатрите използваме Панадол. Това е парацетамолов препарат. Понякога може да се използват и нестероидни противовъзпалителни средства с изразен обезболяващ и температуропонижаващ ефект. По-важното и по-основното в комплекса на лечението на острия отит е използването на антимикробни средства. Целта на антимикробното лечение е унищожаването на причинителите, предизвикали острия среден отит. Може да бъдат използвани противовирусни средства, особено при простудни заболявания, които се срещат по-често през есенно-зимния период на годината. В тези случаи, при неповлияване, обикновено се приема, че острия среден отит е усложнение на вирусната инфекция. За лечението на причинителите, които споменах в началото на лекцията, обикновено използваме антибиотици. Решението за начална антибиотична терапия се взема в зависимост от анамнезата. Ако имаме рецидивиращо протичане, т.е. 3 епизода за последните 6 месеца или 4 епизода на остър отит за една година. Ако отита е двустранно протичане и инфекция през зимните месеци, това също е рисков фактор за по-тежкия ход на заболяването, както и липсата на терапевтично повлияване при предишни заболявания. Решението за начална антибиотична терапия се взема задължително и при възраст на детето под 2 годишна възраст. Ако детето посещава детска градина или ясла, ако е провеждано някакво антимикробно лечение в последния месец преди заболяването от остър среден отит. Антимикробното лечение в полза на вида на предлагания антибиотик се определя на база най-вероятен причинител на това възпаление, на база клиничната картина и тежестта на протичане на заболяването. Обикновено се препоръчват два основни подхода за това антимикробно лечение. Първият от тях е наблюдение без антимикробна терапия, т.е. без антибиотици, за 48 до 72 часа. Т.е. подход на изчакване. Вторият подход е незабавно начало на антимикробната терапия. Малко преди това ви споменах кои са точно тези критерии, според които незабавно трябва да започнем антибиотична терапия. Анамнеза за рецидивиращо протичане, двустранно инфектиране на ушите, възраст на детето под 2 години, посещение на детска ясла или градина. Нещо, върху което искам да обърна внимание, е, че оптималната продължителност на терапията е с антибиотик, имаме предвид, е 10 дни при деца до 5 годишна възраст, както и при всички деца с тежко протичащо заболяване, независимо от възрастта. При децата над 6 години и по-големите, както и при по-леко до умерено протичане на заболяването, препоръчената продължителност на антибиотичната терапия е 5 до 7 дни. Разбира се, с контролните прегледи от лекаря, който наблюдава детето ви. За терапията на хремата използваме капки за нос, в които има съдосвиващи медикаменти. Тяхната цел е да отбременят налягането върху лигавицата и да предизвикат свиване на отеклата повърхност на носната кухина, което всъщност облегчава дишането. Също така, в лечението на средния отит присъстват капки за нос, понякога с бета-метазон, който има мощно противовъзпалително действие. Той всъщност е локален кортикостероид и целта му е да овладее възпалителния процес бързо.
Като допълнение към лечението на острия среден отит, използваме и витамини от група B и C. Понякога включваме и таблетки с храносмилателни ензими, както и пробиотици, които всъщност предпазват от появата на диспептичен синдром вследствие на антибиотичната терапия. Нещо, на което искам да обърна особено внимание, е превенцията, т.е. профилактиката на острия среден отит. Основен подход в превенцията е намаляването на въздействието на рисковите фактори. Това включва намаляване случаите на респираторни инфекции чрез преустановяване, ако е необходимо, посещението на детска градина или ясла. Кърмене поне през първите 6 месеца от живота на детето. Избягване храненето с биберон на дете легнало по гръб. Намаляване или спиране на използването на биберон за лагалка през вторите 6 месеца от живота на детето. Задължително трябва да спомена и избягването, пасивното излагане на цигарен дим. Тези обаче горепосочени мерки за профилактика са препоръчителни, но не са с доказана категорична полза. Във връзка с превенцията, ваксинопрофилактиката е основният момент за предотвратяване на заболяването. Ваксинирането срещу най-честите причинители на заболяването е с най-големи възможности за ограничаване на случаите на остър среден отит. Имунопрофилактиката, т.е. ваксинирането с сезонните грипни ваксини, се оказва, че намалява до 30% случаите на отит през грипния сезон. А за тези най-чести два специфични бактериални причинители на острия отит, има съответно изградените и създадени ваксини. Прилагането на тези ваксини срещу най-честите причинители на тази инфекция, стрептококус пневмония, както и втория по честота причинител хемофилус инфлуенце, е една много обещаваща стъпка в посока намаляване заболеваемостта на децата от остър среден отит. Препоръките на Световната здравна организация са в задължителния имунизационен календар на страните да фигурират пневмококовите ваксини като основна профилактична мярка срещу най-често предотвратимата причина за детска смъртност в света, а това са пневмококовите инфекции. Обръщам внимание, че пневмококите, освен острия среден отит, предизвикват много сериозни и тежки пневмонии при малките деца, както понякога и менингит. И според тези препоръки на Световната здравна организация, ваксините срещу тези два причинителя са включени в задължителния имунизационен календар на нашата страна. В заключение, на първо място, никога при съмнение за заболяване на ушите не се опитвайте да се самолекувате или да лекувате вашето дете. Винаги търсете лекарска помощ и при необходимост, след консултация и преглед от вашия доктор и по негова преценка, направете и консултация с уши-нос-гърло специалист. Важното е да бъде поставена на време и точна диагноза, за да се предприеме своевременно и правилно лечение, с което да се намалят осложненията на отита. Ще ви припомня, кога трябва да мислим, че има проблем с ушичките. При поява на някои от тези признаци няколко дни след разболяване или, както хората обикновено казват, след мастинг. Ако имаме повишена температура над и около 38 градуса при детето. Ако детето е неспокойно през деня. Ако плаче повече от обикновеното. Ако детето е по-раздразнително. Ако посяга към или докосва болното си ушенце. Разбира се, по-големите деца, които могат да говорят, ще си кажат, че ги боли ушенцето. Има ли някой от тези признаци, които изредих, желателно е да прегледате детето от вашия лекар. Обадете му се. Лекарите знаем, че това състояние е остро и че може да се появи по всяко време на денонощието. Надявам се,
че съм бил полезен с така представената информация за заболяването. Ако има възникнали въпроси след лекцията, не се колебайте, задайте ги на страницата на Дечко.бг и нашите сътрудници ще ви отговорят своевременно. Благодаря за това, че бяхте тази вечер и отделихте време, за да бъдем заедно с лекцията за заболяването от ТИТ. Желая ви приятна и спокойна вечер и да сте здрави!